Преди 7 години, когато дойдох да живея в София, получих шанса да бъда фотограф в Българска национална телевизия, благодарение на Звезди Кремичиев. Това ми помогна да се докосна до магията на киното и телевизията. Личността, която е оставила най-траен отпечатък в съзнанието ми сред хората, които съм снимала, е Хачо Бояджиев. Той дойде да гостува в предаването на Денис Ризов. Аз го снимах и след това по моя инициатива реших да отида и да му занеса снимките в неговото предаване точно 15 минути преди ефир. Първоначално не ме пусна охраната и никой не знаеше, че аз трябва да се срещна с него и да му занеса снимките. Казаха ми, че той всъщност въобще може да ми обърне внимание и да не иска да разгледа снимките ми. Бях подготвила снимките на хартиен носител, защото той не приема да разглежда снимки на дигитален носител. В един момент, 5 минути преди предаването се обърна, поиска да се запознае с мен, да разбере защо съм дошла, разгледа снимките ми и ме попита каква е причината да го посетя 5 минути преди ефир. И аз му казах, че искам да съм част от предаването от екипа и да ми позволи да снимам. Да, рискувах. Да, точно. Той всъщност хареса снимките ми и ми каза, добре, тогава си добре дошла в предаването, можеш да започнеш да снимаш веднага. Завършила съм бакалавър във Висшето училище по застраховане и финанси и след това мастер в бизнес администрейшн в Кардиф Метрополитън Юниверсити. В момента се занимавам с предприемачество в сферата на биохраните и фермерското производство. Проблемът в момента в България е, че има монопол на вноса на хранителни стоки, земеделски култури от чужбина. И поради тази причина българските фермери не могат да се изхранват. Това, което целя със своят проект е да подпомогна млади фермери и предприемачи в земеделието да могат да разпространяват своята продукция. Уникалното на този проект е, че ще отразява с видеоматериал в онлайн платформа как се случва производството на земеделските култури и как те стигат от фермата до крайния потребител, за да се гарантира качеството на стоките. И това, което остана да ви кажа за себе си, е, че много искам да се науча да свиря на китара и да пея и да запиша собствена песен. Аз съм родена във Варна и преди да дойда да живея в София, по-голямата част от живота си съм прекарала в морската столица. За мен Варна е романтика, носталгия. Аз съм живяла в Цветния квартал, известен с улици кръстени на цветя. Тук в София живея в зона Б5 и харесвам тази част на София, защото е близо до центъра, защото има хора от различни прослойки на обществото и в същото време съм близо до парковете и до всяка точка на града. Имам красива гледка. Избрах да живея и да остана в София в този етап от живота си. Тук напоследък има все по-голяма концентрация на чужденци, на чужда инвестиция, откриват се нови центрове за технологии, за предприемачество, споделени работни пространства и все повече млади хора се завръщат от чужбина, за да развиват собствен бизнес и все повече хора на изкуството решават да останат тук и да творят. Много често съм била раздвоена дали да избера Варна или София, защото всеки град си има своя чар и предимство. Тук ми липсва спокойствието, във Варна мога да се разхождам спокойно по крайбрежието или по улиците, да се чувствам свободна. Тук животът е на много по-бързи обороти и много по-трудно можеш да останеш насаме със себе си, с мислите си. Във Варна ми липсваше културата, липсваха ми музеите, липсваха ми театрите, музикалните събития. Когато бях в университета, бях създала проект за саниране на културни забележителности и стари сгради в София по подобие на сградите в Виена на Hundert Wasserhaus, известен виенски архитект, който всъщност е
обновил стари сгради в Австрия и те са станали културна забележителност. Модела на Hundertwasser е всъщност, че той е озеленявал стари сгради и ги е реставрирал по много интересен начин, с интересна архитектура, комбинирайки различни цветове, и бихме могли по същия начин да съхраним идентичността на София. Също така друг пример са старите гари в Билбао, които са превръщани в големи зелени паркове с интересна ландшафтна архитектура. Едно от нещата, които бих направила, ако бях кмет на София, би било да реновирам стари сгради на София и да ги превърна в културна забележителност, да привлечеме туристи и да по някакъв начин да събираме средства. Има много изоставени стари къщи в София, които първо, че са опасни за минувачите, второ, че по никакъв начин те не се използват. Има го този проект в чужбина и е много интересен. Аз направих такава презентация пред професори в университета и проекта се хареса от много хора. Това е проект, който аз създадах на база на проучвания. Трябваше да напишем реферат на тема как бихме усвоили европейските средства и как бихме могли по европейски проект да се възползваме, за да популяризираме страната си или да привлечем средства към община или към държавата. Ако пък бях кмет на Варна, бих създала голям център за предприемачество, иновации и технологии, тъй като Варна има нужда да привлече инвеститори и да докаже, че е също толкова конкурентно способна, колкото София, за откриване на нови заводи, за създаване на технологии, за развитие на бизнеса. В Варна има много талантливи млади програмисти, икономисти, които поради определени причини не могат да променят мястото, на което живеят. В Варна има много талантливи млади хора, които е жалко да напускат страната си и града, за да се развиват другаде. И ако съществува такъв център и се случват големи бизнес конференции или се открият големи предприятия, това би било предпоставка Варна да се развие и младите хора да останат във Варна. Вярвам, че това е едно от необходимите неща за развитието на Варна, защото само преди ден се случи голям младежки форум за предприемачество, на който бяха поканени много международни инвеститори. И вярвам, че това е крачка към това Варна също да стане Силиконова долина на България. Нещо друго, което бих направила, ако бях кмет на Варна, е да открия денонощна библиотека, каквато има в София, за да може младите хора да имат дом на културата или място, където да се събират, да четат, да обменят идеи, тъй като има много млади хора във Варна, които са ерудирани, които имат идеи, но трудно намират съмишленици. И едно такова място би могло да бъде като стожер на дейци на културата или на бизнеса. Това би накарало и мен да се върна отново да живея във Варна.